Здравейте, казвам се Петър Гьошев и съм треньор на Hyundai Racing Trophy. И днес в този хубав ден сме на това спортно съоръжение и имах удоволствието да тествам автомобилите Hyundai i20. Мога да кажа, че тези автомобили се държат по един прекрасен начин за класа си, в който попадат. И знаете, че автомобилите от Hyundai Racing Trophy също Hyundai i20. И имам преки наблюдения, знаете, колите са от стокхолмски сили, знаете какви резултати постигат и това е благодарение само и единствено на тяхното управление и поведение на пътя. И днес наистина аз останах очарован от това как автомобилите се държат на тази писта. С тази оранжевата кола Hyundai i20 Active аз имах щастието да обиколя Рали България по всички етапи. С нея участвахме в подготовката и провеждането на състезанието и мога да кажа, че наистина автомобилите са страхотни.